Петя. Трябва да ми го това. Сега ще играем Агарион. What? Не да играем. Пишеме park you are no playing for which this park. Да. И така, извинявайте, не имаше проблем. Ще го направя само при да не виждате. Аре, ето, кой ти е на първо място? Какво питаме? Кой ти е на първо място? Някакъв си локалки. И давай применете. Аре, то няма да питам. Да, пижава го. Аз тук гоня някакви малки. О, това е АФК. О, аз съм вече с 200 маса. Аз съм с 90, аз съм с... Аз съм вече с 256. Чули? Добре. Не. Кой е? Изярха му. Мъгъл. Аз съм с... Кажи речи 30. Да, аз тук си оправя. О, free coins. Аз ви взех. От ма нахрани, бас. Баси ти как от нахрани. Аз съм Тебе лагва ли ти? След. Лагва ли ти на тебе? Не на тебе. Малко. Аз съм с 390 маса. Това е най-хубава. Ето то. А печели си, да те издам ли? Не бе, не дей. Дай ми малко. Какво ще ти дам на плата? Айде бе, дай ми. Най. Аз изядах 2 май съм с 547. Вече съм с 571. О, той как ще ви взявам. Вече съм с 620. О, този проблем не можах. Аре ме, трябва да изядна буквално. Вече съм с 700 маса. Аз съм с 712 маса. За косичките се казва Силиен скил. Той. Вече съм с 729. О. Но съм много голям. Дали ще вляза в класациите за някакво? Не, това дали има фин. Аз съм вече 400. Виж всичките са казва Силиен скил. От тук изядах един. Аз съм с 800 маса. 780. Къде си? Аз съм се разплокал. Къде си? Чакай, не ди да ме убиваш. Такова же. Спаси ма! Не. Идвам за тебе! Аре! Мале, 1049 маса. Сега много хубаво. За мен. Как ще вляза? Вляза в класациите с 1000 маса съм. Ето те много малко. Да, аз съм по-голям от тебе.
Аз съм правил 18 000. 18 000 нормален. Да, то те са по 18 000. Той не се прави трудно. Като станеш вече голям и почваш да идеш така. Става бум, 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 бум. А то с 1070. Аз ще се забавя малко. Какво? Направено нещо. Ти снимаш ли? Да. Аз съм с 1200. Чакай сега, какво трябва да правя? Къде си? Ти не клиники. Ти си един гущер, нали? Ама пише Печо, нали? И тук те няма гущер. Тук те не пише Печо, ама няма гущер. Маля се разпръсна. Вече съм... Маля, човек, аз се разпръсна, как може да го допусна? Интересно. Аз има идея. О, аз се съединих, брат. Супер. Не съм пак този голям, а пак съм с 1000. Мой. О, котел. Те седва. Нали? И то пак май взяли нищо, взех 50 парички и спечелих тако. Май. Не трябва да стана 10 лева, да ги почина. Еми нищо. Дами и господа, вече съм с 200 меса, вече съм с 200 инфекция. Tô vendo mais nada. Lá pode mais a continua. Дами и господа, има такива си идиоти, които не могат да играят. Здравей, минавам. О, да, бе. О, да, бе. Чо? Да. Играеш ли Азаров в момента? Какво? Ти в момента играеш ли? С колко маса си? 250. Аз съм с 640. И ме изяда. Някакъв локал ме изяда. Ти беше най-големия.
Nu aș fac o control. Non gustiga, не знам какво да харесам. Обвинявайте се за мен, дайте палец нагоре. То ще няма да го приключвам. Там не бъде. Аре бе, Туско, пак ли ще ме даде в следващата страна? Така. Айде, аз вече съм с 125 масачи. 125. Но мъгъл. Ти ви задата ли? Аз съм... Това е гущер. На мен нещо не може да ми се свържи това. Ето та, не дай да ме изяжеш. Къде? Аз тук опитвам да изям един. Зелен, малък и зелен. Охо. Не. Ето не мога да го изям. О, той колко маса хвърля. Виждате, всичките са каза силен скил. Ей, ама нахрани. Не, че. Няма да те храни, а мене кой ще да храни? И да, и пак ме изяда като човек. Мене от началото си някакъв ма храни. Е пак. Тебе? Те половината се казват противмен. А те може да са еднакви хора. Не е смисъл не еднакви, ами... Сега казах, че го казах. Мога да си говоря, пускаят как нас. Къде се един пластич? Той беше достоен. С колко маса сме? Мене ме изядах. Аз съм с 114. Чек, снимаш ли? Да, що? Колко минути станаха? Не знам. Значи снимам доста. Другото качи ли го на Майнкрафт? Чакай, ще проверя дали си го качил. Аз съм с 353 масачи. 353. Аз ще проверя колко това. Уй! Ще проверя дали си го качил. Не съм го качил. Качил само първи епизод. Да е първи. Искам да видя. Къде си ти? Ти се чуваш по-добре от мене. Какво е ти? Какво? Ти се чуваш по-хубаво. Я чай и аз си ви гледам. И дами господа, това беше от нас. Абонирайте се, дайте палец нагоре, харесайте видеото и до скоро. Сигурно когато се видим. Сега само да... И тогава ще го спра. Том няма ли да влизаме в Омегли, искаш ли? Аре! Ето Jungle Survival. Я? Чао!